И здравейте на всички, той е Робър 1123. Днес снимаме на Майнкрафт отново. И на Робър ще му е бъгната програмката, не знае какво ще прави. Следващия клип може да го правя аз. И ако се чуете, и правихме там, и следващия клип пак може да е на Hunger Games. Ама той още не го е качвал ония клип. И да. И какво ще правим? Ще оцеляваме, разбира се. Това е нещо ще тегли нова програма за снимане за изчува гласа. И да, и аз ще почна да правя. И да, тук по-рано обяд, някакъв ми писа: Барман 3, почни ти да снимаш. И аз ще го послушам, разбира се. И писа, че се бас протата с тебе, с Робър. И къде тръгваме? Там някой. Изсуши пържоли, 30. Не искам, ще отиваш. Аз тръгвам да експлорирам. Не забелязаш нещо, че съм по-секси аз. Алчо е! Сега с тебе да удара. Добре, без искам беше, без искам беше. Без искам беше. И Робър направи тук нещо, викат го. И аз, разбира се, шифтвам зад него и се лагашите. Офайде, бе! Нищо. Без иска се изсварих. Тук да спаря къща на по-далеч ще се правиме. Удари ли ме? Да, тук има улики, някой живее тук. Ето тук да се правим самурай джак нинджите. Костурка нинджа. Fuck you. Напред. И да. Пишете на Робър да искате да почна да правя клипове. И омаг да паси до мене. Ба, долината на феите. Троши. Това е долината на феите тука. Знам, че си имаш, ама това тук е долината на феите. Погрени. Омага, това колко дълго продължава, бе. Долината на феите колко дълго продължава тук. Фак.
Трябва да ям. Козел. Манира, так се размина удар. Нямам утки. Не, нямам. What? Знаеш как виждам, бе? Като са къв. Да, не. Ба, тук си сложих нагръдника, махам си нагръдника и когато става тъмно, слагам си го и леко струвах светлото. Басикев. Ако си махна шлема, нищо не става с шлема. Къде ми спа? Къде ми? Къде е шлема? Къде ми е шерема? Не знам, почва да псувам админа. Аз трябва да се меря с шлема. Прати ти. На коня. Опа. Знаеш как ти писах? Роборо. Демонстрирам ми. Да я знам. Релакс. О, брат, я слушам потъни и ела тука. Ела тука. Потъни при мене. Тъмно ли го виждаш? И аз си махни на граника. Махни с панталона или нещо. А? Ми така при градника. И някой пикал водата. Някой пикал водата. Изрази тука. Да я сега да ти помогна на тебе. Изявай. Да, аз трябва да те бутна. Ще пребия с лопата с тебе. Нямам меч. Нямам меч. И пак ще убия. Добре. Не. Айде, че сме малко без това. Айде! На те сърца ме остави. Престани. И свършваме клипа. Това бе всичко. Айде, чао.